Дори не пувка. Да, те са... Такова. Не смисъл, това е разликата между нас и тях. И те може да се целуват, те са милички. Даже ние на групи, ако си ги вземе така, много готино, не смисъл. Да. Редица български рападжии записаха дуетчета с чалга певици. Примерно Играта, Устата. Ти какво ще кажеш за това? Би ли записал нещо? Никога. Аз имах много оферти, между другото, още едно време с... Почти нямаше чалга певица, която да не е пускала оферта, ама не мисля, че... Нямам нищо против чалга певиците, нали? Те гонят хлябата, но аз не мисля, че това е въобще начинът на моя живот. Въобще... Човек трябва... Това е същата работа, все едно да си мъж и да отидеш да лапнеш, защото ще изкараш някой лев. Това ми пишка, в смисъл, това е такова, разбираш, смисъл предателство с душата ти, разбираш. Моята душевност е много по-различна от тяхната. Нямам никога намерение да се изцапвам с тяхната душевност. Аз си мислех, че би било готино да запишеш дует с Милко Кавалоджиев. Може да сте Биг Шая с Милко К, да кажем. Милко К е на билдинг, как си моят негър Милко. Ще избухна. Той е готин, мен много ме кефи Милко. Аз, знаеш как се представям клипа с него? Той пе от прекичеци, аз зад него такъв. Чалгата е за баба, дядо, лелки. Аз много се чуя как може някаква тинейджърка да играе кичеци и си мисля, че е секси. Повярвай ми, не е секси. Нали, или пък да сложиш такива джуки, силикон, не знам кой ги лъжи тези жени, че е супер яко. Не е яко. И в твоите клипове има такива? Чак с такива, нали, няма. Такива лелки, 40 годишни, ще такива, с такива бомби, а иначе свине, нали, ама сложили такива джуки и приличат на Джейзи в главата ми. Бах ти гадните, разбираш. Един много лош момент в живота ми, даже тогава се разплаках, защото видях една жена, когато съм ударил, не съм искал да е така, разбираш. Мисля, за колата ли се разплака или? Не, колата още ме беше, исках да фърля повече никога да не карам. В смисъл, много гадно беше. Но все пак са се оправили, нали? Ами оправих се, сега ходих на свиждане на пострадалата жена и така. Тежко ми беше сега, мен ми беше много неудобно, човек, защото ти да отидеш да видиш човек, който си начупил така. Гадно е, смисъл, аз бях супер букух в случая. Дори да не съм искал да го направя, съм го направил. Става много сериозно. Много сериозно става, окей. Добре, не блъскайте бабички, това е извода от историята. Защото хората да не си помислят, че много се кефе, че съм блъснал някакви баби, нали? Да, разбира се. Понеже ние сме предаване така повече за младите хора. Да, какво мислиш за младите хора, вече когато си на 35? Да, аз като един възрастен човек, мисля, че младите хора са малко по-стари от нашето поколение. В смисъл, ние когато бяхме млади, имаше някакъв дух, даже тук в повечето в София, които са израснали в 30 годишните, да кажем, аз 35, ама около 30 годишните в началото на 90-те, имаше някакъв дух, наистина бяха млади хора, слушаха хип-хоп, слушаха рок, слушаха такова, изглеждаха като млади хора, не като лелки и като стари хора. В смисъл, тогава младите не се правихме на стари, ами го приемаха като бунт срещу старите, защото да играеш кючеце, дърташко такова, чикрлики-микрлики, нали разбираш? И беше бунт. А сега младите хора изглеждат като пълни лелки и чичковци. Ходят като пингвини с костюми. В смисъл супер злета, разбираш, и приличат на сервитьори или на сотаджи. В смисъл и с тези прически като Таркан, моля ви се, не. Окей, чуваме ли? Добре, брато. Сега ще пробвам да вкарвам малко рими на момента. Искам да ни гледа дори и президента. Тук съм тая вечер с нет. Искам всички мацки тук да са 5. Да направим някаква оргия. После ще отида да се замия. Горе на мивката до гримьорката. Ще направим така да извикаме и сервитьорката. От кафето до... Става брошето, Какво се спомняш от времето на Гумени глави? Гумени глави е много готин етап от моя живот. Тогава бях на 22, тогава пеех как мечтая да открадна маратонките на някой дупе, ето майка му, баща му съм. Аз слушах Гумени глави, между. Да. Имам оригинална касетка в нас. Казвал съм. Помня, че единственото нещо, което ми се струваше странно, братле, беше на обложката, че сте с шапки, а пък отстрани висят други шапки, братле. Защо имахте по 2 шапки? Защото така беше модерно, тук се закачаш такова. С няколко ризи. Няколко ризи, две-три качулки и така се сложиш. Такива времена. Времената се минат. Аз много, като си гледам някакви стари снимки, баси грозотията. Коя ти е любимата псовня? Майката ще баш, защото тя е така универсална.
Добре, кажи малко по-силно, много тихичко го казваш. Мисъл, майката ще ба... Добре, сега не те ли е срам? Не ме е срам, защото това е изразно средство. В смисъл, псовнята... Не, наистина, само замисля, че псовнята подсилва дадена емоция в разговора. В смисъл, когато си на улицата, не пред телевизията, казваш: къде се майката ще ба, нали, все едно приятелю, какво правиш? Да освобождаваш енергия. Ако искаш да кажеш: майка му да еба, гледай колко як филм. Значи тук това нещо, някаква положителна емоция, но кажеш: майка му да еба, нали, това са изразно средство. Може да кажеш: майка му да еба, колкото обичам на някоя момиче, нали, защото това... Да, това подсилва. Колкото обичам, ако сложиш майка му да еба, това е един катализатор на емоцията. Така че майка му да еба е нещо много красиво в... майка му да еба. Да, изразно средство. Майка му да еба, кой ти е най-бруталният текст? Майка му да еба, не знам. Във всеко мое готино предаване, моят гост може да ми зададе на мен един въпрос. Как е там нагоре? В смисъл, въздуха по-различен ли? Честно казано е под чизбрат. Затова мога да ми завиждаш. Ако искаш, мога да кача на конче и да видиш. Тогава вече наистина ще се ударя в тавана. Не шоуто на нет продължава.